Не, че мога да бъдеш легенда, мога да бъдеш толкова спортист. Човек поема в главата, не знаеш какво ме. Искам да влязам в главата на някъде. Да, всеки има различни главата си, да. Стремежи, това не е стремеж, То това да отиш Кипър, тая е въпрос на оцеляване вече. Хората отиват да работят в Гърция. Няма тук да работят вече никаква. От този момент Това е проблем. Да, въпрос да... Или другия вариант, който може, примерно, ако не е финансовия момент, е да намерила любовта и той да е казал, айде, там вече ще живот. Ама... с която аз разполагам. Бяха ли осигурени като спортисти за все пак да са добри и така нататък? Знаеш ли какво е получаваш? Играли сме покер. Знаеш, че не покерам. Знаеш какво не си получаваш? И ми се съставя. Тогава и знаеш какво пари даваш за европейски. Доктор Ради, нямаш повече работа. Такива пари, дето... Момента възраст, само ще Вижте къде сте стъпили. Значи, Европейски, както да си купуваш кола сега. някой гадже да е малко, ето да е калай. 5-6 хиляди лева.